Дона? Дона, хайде излез. Какво правиш сега? Приготвиш ли се или още се цупиш? Ако искаше да откажем, едно просто не е готово. Дона, моля те. Това е само секс по дяволите. Чист секс без емоции. Дона, излез. Знаеш ли какво пропускаш в цялата тази история, Алекс, а? Какво? От седмица си комуникираш с тая мацка в този порнографски сайт, а аз не знам нищо за това. Това не е порнографски сайт. Така ли? А какво е? Става въпрос за свинг. Комуникация за алтернативен стил на живот. Аз никога не съм искал да се включвам в това. Тогава защо каза да? Заради теб, мило. Защото ти го искаше. Ти буквално ми внуши това секс с напълно непознати хора и то точно тук в нашето жилище. Добре, но тези хора не са престъпници. Това са хора като мен и теб, хора с образование. Той е световно известен строителен инженер, тя е магистър на търговските науки и освен това бивша балерина. Извинявай. Не знаех, че за чукането се изисква диплома. Добър вечер! Добър вечер! Беше отворено. Аз съм Бея. Аз съм Алекс. Нали знаете кой съм аз? Този, който ви писа в сайта. Това е за вас. Благодаря ви, но нямаше нужда. Аз също съм взел скъпо шампанско за настроение. Но мисля, че няма да се получи нищо. В смисъл? Ами заради съпругата ми. Дона затвори се в стаята, не иска да излиза. А мъже ви къде е? В колата. Не е намерил къде да паркира? Не, колебая се дали да дойде. Смята, че това, което ще направим е нередно. Жена ми по същия начин го смята за неморално. Първия път винаги е сложено. На вас не ви ли за първи път? Не. На мъжът ми е. Вау! Ами аз мисля, че трябва да поговоря с нея още веднъж. Но моля ви, не ми бягайте. Намирам ви дяволски секси. Благодаря. Чакай, тук гледаш. Съкровище! Съкровище! Хайде излез. Моите, Бея тук вече. Да. Влез, отключено е. Айде, тръгваме си. Няма да седя и минута повече тук. Заключвате на колата ли дойде? Не. Спокойно, не си единствения, който се дърпа. Е много успокоително. Всъщност дойдох да ти кажа, че няма да участвам в този експеримент. И очевидно не съм единственият, който държи на човека до себе си. Ти се съмняваш в моята любов, това е. Аз ти искам просто за себе си. Само за мен. Не го ли разбираш? Какво толкова сложно има в това? Думата е притежавам, Крис. Притежавам. Това разбираш ти от любов да притежаваш. Абе не е точно така. Но разбирай си го както си искаш. Добър вечер. Добър вечер. Значи вие все пак дойдохте. Тъкмо си тръгвах. Не може. Жена ми кой ще я... Искам да кажа, съпругата ми Дона държи вие да участвате. Ами тогава имате проблем. Ама,
Вижте, не може. Трябва да сме четирима, да има равновесие на силите. Извинявайте, може ли да ви задам един въпрос? Да, кажете. Вие добре ли сте? Вижте, нямам нищо против вас. А само това оставаше. Ох, мъже. Какво означава това, мъже? Нищо, просто спорим за глупости. Крис, ако искаш да участваш, остани. Ако не, качвай се в колата. Не, моля ви, не може сега. Ще развалите цялата работа. Не, много ви моля. Съпругата ми обясни. Трябва да сме 2 плюс 2 е равно на 4. Суинг, двойки. Моля ви. Нека аз да говоря с нея. И не ме чакай. Окей? Заповядайте. Заповядайте. Желаете ли кафе или друго за пиене? Ами не, благодаря. Да, като за начало да се разберем, аз не искам да ви отнемам жената. А как изобщо ви хрумна, че имате някакъв шанс, не? Вижте, аз с жена като Бея не бих могъл да живея. Но за чукане тя е окей. Нали за това става въпрос? Не става въпрос за това. А за какво става въпрос? За моя брак, за това става въпрос. Вижте, това тук не е служба брачни консултации. Да, но вие карате жена си да проституира. Да, но вие сега мен сводник ли ме наричате? Ами вие ме предлагате на други мъже заради собствената ви изгода. Ей, какво? Тебе това какво те интересува всъщност? Така ли, какво ме интересува? Какво те интересува? А какво сега, искаш да ме удариш ли? Искам, да. Ми давай, айде, тук Искам. в бърдичката. Сега ли Аре, искаш да го да, направя? сега искам да го направиш, аре, да. Стой, чакай малко. Знам нещо много по-добро. Аз ще спя с жена ви дълго, изчерпателно, във всякакви пози и вариации и ще я слушам как стене. Така ли смяташ да направиш? Съкровище! Съкровище! Много е странно. Да ви запозная Дона. Крис Дона. Добър вечер. Значи явно ледът е стопен. Съкровище. Заповядай. Дръж. Заповядай. Ако нямате нищо против, ние двамата с Бея бихме се отдалечили за малко. Бея? Желавам ви една нощ пълна с наслада. Насам. Ето отново е спалната. Мислех, че си в Бостън. Върнах се преди 2 години. И изобщо не ми се обади. Браво. Защо? Сега не си ли щастлива? Напротив, да. Всъщност не знам. В известен смисъл. Ако изключим неговите сексуални фантазии, той си е съвсем наред, просто... И защо се върна? Нали щеш да правиш кариера там? Ами нещата не се получиха. И Франк ли се върна? Не, Франк остана там. Защо? Нали бяхте партньори? Приятели, нали точно той те закара там? Ами в началото всичко вървеше добре, но той реши, че аз правя по-малко проекти от него и от тогава се съдим. Странно, наистина аз жертвах толкова много за него. Жертвах дори теб. Можеше поне да се обадиш. Защото аз, може би... Може би. Какво? Може би все още щях да бъда свободна. Можеше да дойдеш с мен. Ти не ме повика.
Липсваше ми. И ти на мен. Съжалявам, но просто не става. А какво става с вас? Вие сте още облечени. Ние не сме приключили с... Опознаването. Да. Какво има? Какво става? Той не може да почне. Много добре почвам. Но само в мисълта си. Тялото ми не участва. Просто имаш задръжки. Може би трябва да изпиеш още една глътка шампанско. Никакви задръжки нямам. Кажи, че обикновено ми беше шампанско. Мога. Да, обикновено, да. Не обикновено, винаги. Да, винаги. Чакайте малко. Аз знам какво е. Снимката на моите родители над леглото. Аз не мога да таковам, като те ме гледат. Не, може би не ти става, защото обикновено там спиш с жена си. Моля? Какво искаш да кажеш, че му пречи да го вдигне? Не, искам да кажа, че е изпитвал гризение на съвестта. Когато спах с теб, когато спа с теб, искам да кажа, ако спа с теб... Чакай. Дано да спиш с нея. Аз бих изпитвал гризение на съвестта спрямо нея и... Трябва, нали, имаме споразумение. Да. Чакайте малко, аз не разбирам за какво става въпрос тук цял вечер. Въпросът е дали Дона ще може да го направи, а тя няма да може. Извинявай много, обаче моите родители не висят над леглото. А твоите са ми безразлични. И мама ли? Добре тогава. Много съм любопитен дали ще се получи. Извинявай. Крис? Крис, аз искам да спя с теб. Какво? Казах, че искам да спя с Крис. Боже мой, колко дълго трябваше да убеждавам да го направи това. Но Крис е прав. Всъщност е много гадно някой друг да спи с жена ти.